Здравейте, аз съм Георги, зад Явората е Явор и днес ще ви научим как да направите стрела за лък, като ето тази, която както виждате, ето тук вече лечи, че е използвана. Какво ще ви трябва? Правя пръчката, не от най-правите. Ще ви трябва шкурка, за да махнете израстъчите от клони, които са били по този клон. Ще ви трябва естествено ножица, за да си срежете клонът и да го подострите. Ще ви трябва много здрав конец и ножица, с която да го отрежете. Ще ви трябват и една турбичка пера, за да можете да сложите ето тук в края. Еми нека да започнем. Така, ще започнем с шкуренето, защото е най-мръсната работа. Взимате си едно парче шкурка от рулото и започвате и така продължавате да шкурите, докато не махнете всички израстъци на клон. Ако пък не стане с шкурка, пробвайте с нещо остро, просто да ги махнете. И после пак продължавате да шкурите. Така, след като изшкурите стрелата до състояние, в което като се стреляте с лъка, тя да не ви прави рани и проблеми, като тази тук, тя не е много голяма, вече започна да зараства, но след като я изшкурите до такава степен, че да не ви дразни ръката, като я стрелате и да не ви прави рани, е време да слагаме перото. Как да сложим перото? Първо, трябва да направим в пръчката ето тук да направим една пролука тук и една пролука тук, така че да се получи изцяло дупка между пръчката и после директно да я срежем и така отгоре, за да може да подпъхнем перото. И сега ще демонстрирам как горе-долу да го направите. Трябва да започнете, взимате си едно макетно ножче, за да не си захабявате домашните ножове. И почте така да се опитвате да направите дупка. Естествено, можете и директно с триона, ако искате, така да го срежете. И де факто е това. Ще се върнем, когато направим дупката. След като успеете да срежете пръчката ето така, аз го направих с ножица и брадва. За по-лесно, ако пръчката ви е по-дебела, както моята, ето, и по-твърда, с ножицата... Къде е ножицата? Благодаря. С ножицата трябва да хванете пръчката... Ножицата хващате пръчката ето така и просто да я срежете малко. И както аз после направих, с брадвата я довърших и така, като я разцени. Ти направи почти всичко с брадвата. Да, де факто направих почти всичко с брадвата. И сега трябва да оформим перата и да ги сложим вътре в пръчката. Така, след като вече сложим перото, трябва само да го умотаем с здравия конец. И сме готови с стрелата. После трябва просто да я подострим в края, за да може да лети. И де факто стрелата е готова. Ами, приятели, стрелата е готова. Не е много красива, но се надяваме се да лети. Сега ще я пробваме. С този самоделен дървен лък ще се опитаме да стрелнем някъде.
Гледай да не падне в царевицата. Това не беше много добре, но ще пробваме и се стави по-хубавата стрела. Гледай и тя да не падне в царевицата. Се притеснявай. Само ще се притеснява. Ами тази лети по-добре. Хайде сега да видим къде са отишли. Едната е дошла тук. На около 10-15 крачки от там, където изстреляхме. А другата беше... Пуснявай! Другата беше ето тук. Сега е на поне 20-25 крачки, от където изстреляхме. Най-точно. Това ли беше? Да. Приятели, това беше всичко от нас. Дано видеото да ви е харесало. Аз бях Георги. Това беше Явор. Научихме и как да правим стрели. Ние също се научихме. И не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа. И да. Довиждане, гълъбчета! Чао, гълъбчета!